брат? Зоки. Какво се викаш ти, Зоки? Какво се викаш ти, Вита Йорче? Славе. Славе. Аз е така, Зоки. Зоки, Саки, да. Хештег Зоки, брат. Зоки пуши. Аз... Марио, Кажи. и аз мога да направим едно видео с Зоки. Бе, да теб ти е там, Лука. Ева, Ти Мога да направим едно видео добро с Зоки, да се смисли някоя емисия да се направя. Я мислим, ти трябва да почнеш. Наша мислим аз. Трябва да се направя с Зоки Фаци един сериал и всеки петок да има 90 секунди и аз и Зоки са някои македонски популярни. Он си направил живото на он Зоки палец Фаци. и мускул снимака. Всеко економцията палец. Природният ти уста да те пробре. Значи аз мислям от Зоки Фаци трябва да се правя с него видео, възможно. Не, я мислим дека он, не знам, он сака да снимам, я мислим дека Дарко Влогс му брани нещо, тук нещо ми е чудно. Не сакам да Дарко го гледаш. Дали ти знаеш поканата Дарко Влогс, що беше ударил на Елена Спенджарска за роден ден? Не. Фаци бе! Соки. Вика, Елена Спенджарска, как Ти поставям един голем сочен кур. И вика си го найде. Значи аз сега ги завършим с лайво, му пишем на Зоки да правим някакво видео в скоро време. Ама сакам да гледа, че он ако гледа, сега ти можеш да му кажеш директно на него. Да. Чак ти по Скопие ли си сега моментално? Не, Острумица. Абе, мораш и за Скопие, отга не А може. що да се скопи? Зоки дека? Удеше го. Не хайде Зоки в Струмица. На улица. Да бе. Значи аз го поканвам в Зоки, към мен да спи. Се гушка. Тук нещо се Тук се мутка. Homemade порно видео. Значи днеска ставих на поста. Шо? Значи днеска ставих ново видео пренк, а утре с Зоки ще правим видео. Дечки не мога... А после ти върна парката. Дечки, кой да го следи по него, дека го следи го... Иска да към мене малко по-нормално къде го на профила. Води по на YouTube активен. И аз съм по на YouTube, да, ти си по на Instagram. Аз моментално никъде да съм активен, аз съм умре. И аз се шокирах, моментално. Абе, и аз допред колко? Допред 6 дена не снимах 6 месеца, паузирах малко, заради вирус ми расти работи. Защо корона ли имаш? Да, бе. Верно ли? И шо биде? Не, бе, брат. Прекинах така от съчина ситуацията малко и ми беше страх да снимам, да имам контакт с луги. А ти с луги ли снимаш? Защо снима не знам? Да, бе, брат, с луги, контакт с луги, пренкове, видео. Да, какво е? Не ли те е страх? Така за тази на дома нещо. Мене ме онака срам един на улица нещо да продум хримане една. Имаш ли прегледи по 40 прегледи за видео, няма да те срам. Абе, аз имам по 100 и по 120 и по 130 и по 90. И що ги питаш те Фаци? Те Фаци, сега ако дойдем към тебе да спием дома, няма да излезеш две недели. Рекси! Браво! Дали сака Зоки да се оклуче па? Да. Мога ти се гледай, сакам. Ти имаш нещо да му кажеш, ти се включвам, че го включвам него и пак ще върнем тебе. Значи Зоки, сакам да кажем от следното видео ще към на YouTube, сакам да с Зоки. Ока, ти го включвам, аз да видим, що ти кажеш. Пушкам Зоки да видим, що ти каже. Не, айде да